Здравейте всички от YouTube, аз съм SkinchBG и това е третия епизод, т.е. втори, извинявам се, от поредицата на Mirror's Edge. Миналия път стигнахме малко преди тази част, но аз минах, тъй като, ако помните, в миналото видео имах леко проблеми с играта, нещо фрейм дропваше, но сега вече я оправих. Така че да продължаваме. Сега тук ни стрелят, гонят ни. И трябваше да избягам. Всъщност още бягам, де. Вижте една тук. Да, съм прав. Ето тук. Някъде трябваше да се скочи. Браво на мене. Минахме от това. В момента не мога да говоря от не знам от какво от притеснение. Окей, надолу сме. Не, какво правя? Натискам грешни копчета. Така. Значи като задържите left out и показва на къде трябва да се ходи. Затова така резко се променя посоката на главата. Да, досетихте се сами. И аз как скочих. А сега на къде? На там? Защо? Да, окей, убихаме, не знам. Какво направих грешно? Да не, на тук... Абе, какво правим? Давай, бързо, бързичко. Давай. Окей, надявам се да е на тук, да се направи път вече. Супер. Успяхме да скочим тук. Давай нагоре, давай, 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 давай. Така, играта наистина е много заребяваща. Стига да знаете как да я играете и как се контролите. Разбира се, не е така като мен да паднете. Трябва да сте по-добри в контролите. Аз в момента забрах как се ходи по стена въобще. Страни да пробвам тук. Не, нямам никаква идея, нямам. Тя тук ще ни е по-пряко. Така. Аз отдавна не бях снимал изобщо някакъв видеоклип, отдавна не си бях пускал в рапса. Сега се надявам да почна да снимам по-честичко. Както в този канал, така и в моя личен. Не, тук. Така че, да. Давай. Давай. И сега влизаме през вратата. А, стига, бе, още един гонят тя. Не се ли мрихте, бе? Знаете, че няма да хванете. Аре, затвари се, бе! Забрех, че трябва да цъкне. Окей, надупчиха. Аз съм сигурен. Така, продължаваме секунда, само да видя. Защо в... Така, както иде. Окей, аз до тук не съм стигал. Сега вече е интересно.
Да, това няма как да се скочи. Сега ако ни върне... Окей. Така по-добре. Айде, тари си. Моля. Трябва да как си ходиш по стена. Ох. Не съм да пром. Мога ли тук да пром? Не. И може би го имам в контролите, нали? Така. Оф. Няма. Топът му няма. Що бе? Не, никаква идея как се ходи, човек. Щом пък почнах да си говоря, сам е добре, нали? Окей, мисля да паузирам да видя как ще го мина това и ще се върнем след 3 секунди. Окей, след няколко хиляди опита успяхме да го минем. Сега продължаваме да бягаме, защото след нас има пичове. Които явно няма да се откажат да ни гонят. Не знам дали е на тук, всъщност. Давай. Окей. Какво трябва да стане сега? Никаква идея. Може би сме на тук. Така, давай, давай, тичи бързо. Вече съм набрал такава скорост, че съм като светлината. Да, но целям мястото, защото въобще не знам. Вече аута не работи, като натиснеш. Не, ти дава на къде трябва ходиш. И какво на къде трябва хода? Бой бе. Така. Може би трябва следвам червените неща, макар че то почти всичко е червено. Real overpass. Аха. Как ще се кача там? Аре бързо, бързо, че са много бързи. Ебе. Давай, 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 давай. Добре, аз ако ме гонях толкова полицай, ще съм доста по-бърз. Не! Кво направи, бе? Кво направи, бе? Окей. То няма го бия този път. Ще засиля така. Давай. Първо минавам през всичко е така, защото няма време. Окей. Значи... Отиваме тук, давай, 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 давай. Айде още малко. А може би трябва да. Сетих се. Давай, надолу, бързо. Окей, това е яко. Да, спейси го скипнахме, окей. Надявам се да се чува това аудио. Аз смутнах, за да мога да си разбирате.
Ок. Е, без исках скипнаха, но нищо е. Без това не беше интересно. Как да стигна до там? Ага. Окей, засилка малко. А, също се някакво трябва да бера. Окей, дай на ново. Скачаме там. Какво? Как се очаква да стигна до там? Вие нормални ли сте, бе? Окей. Пак нищо не стана, добре, как? Но това не мога да се хвана май. Ох, боже. А, ето хванах се. Окей, с... без засилка даже се хванах. Интересно. И тук не трябва много силка, предполагам, защото... Аре бе, скачи бе! Не ми даде да скоча. Така. Тук вече няма аут. На как... И какво като ме видял хеликоптера? Аз като не знам на къде хода. Давай, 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 че... Леле, мамице. А, как? Давай, бе. Ще скира тук. Това що е червено, трябва ли го взем? О, боже мой. Още на там трябва. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хайде. Не, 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 не. Окей. Тук сме на сушина. А, така, продължаваме. Да, опитам се. Не е толкова лесно. Тук може би трябва да влезна. Мишка... Щях да кажа, мишка прелетя пред мен. Кво, айде? Вода ли ще пускаме, кво? О, не е това. Това е много тъп тук. Така. Така. Е, браво е. Гледни какво правиш, бе. Излагаш се. Да, не е лесно си говорите сами, в смисъл... не знам какво ви говоря, докато играя тази игра, защото... да. Окей, хвана се този път. Да, трябва да спирам след малко. Тъй като не знам колко място имам на хард диска. Може би тука. Така. Леле, ако падна долу, дали ще, дали ще ми е хубаво? Да. Така и са, какво? Не ме стрелите, ако обичате.
Не, нападай на него. Какво аз не съм на тука даже? А той има такива за слизане. Да. Преди да умра. Ами окей, това ще го оставя за другия епизод. Надявам се този епизод да ви е харесал, имаше малко трудности, обаче в другия вече става наистина по-интересно. Защото виждате тук всякакви лайненци идват и ни стрелят и така. Благодаря ви за гледането. Абонирайте се за този канал, абонирайте се за моя личен, както и за другите пичове от отбора. И така, до чуване, до скоро и тъна, айде.